Здравейте, приятели! Поради причината, че Аз проклетника 4 бе пуснат по кината, днес ще разгледаме така наречените миньони, за да си припомним кои са те и каква роля заемат в познатата на всички филмова поредица. За пръв път миньоните се появяват на екрана през 2010 година във филма Аз проклетникът. Тези малки жълти същества веднага спечелиха сърцата на милиони зрители с тяхната забавна природа и хумор. От първия филм разбираме, че са помощници на суперзлодея Гру. Ако сте гледали филма, най-вероятно сте забелязали, че те не са създани да вършат зло. Този контраст прави филмите забавни и развлекателни за по-малката на възраст аудитория. Миньоните са известни със своят отличителен външен вид. Жълта кожа, едно или две очи и сингащ резон. Също така се отличават със своят уникален език, който е смесица от различни езици и безмислени думи. Ако сте гледали всички филми, най-вероятно знаете за мутиралите миньони, които са лилави, имат коса, остри зъби и са доста по-агресивни от нормалния миньон. След успеха на първия филм, миньоните станаха глобален феномен. Те имат свой собствен спин-оф, разказват за произхода им, живота им без постоянен господар, миналият суперзлодей, на когото са служили и как са се срещнали с познатия на всички Гру. Също така получават свой собствен мърч и невероятна популярност между децата. За радост или не, стават и главни лица на мимовете във Фейсбук, на които майка ти се смее дори в този момент. Тримата главни миньона са Боб, Стюарт и Кевин. Те взимат главните роли във филма Minions The Rise of Gru. Точно те успяват да открият постоянния си господар и да осигурят място за живот, храна и добър лидер на останалата част от миньоните. Боб е най-малкият и най-сладкият от тях. Той е наивен, обичлив и винаги носи със себе си любимата си плюшена играчка Тими. Боб често се забърква в забавни ситуации поради своите невинности и любопитство. Стюарт е известен със спокойствието си и нехайството си. Той е музикален талант и обича да свира на китара. Стюарт често играе ролята на посредник между останалите миньони, като се опитва да поддържа хармонията в техните взаимоотношения. Кевин е лидерът на тройката. Той е по-висок и по-смел от останалите и често поема инициативата в техните приключения. Кевин има силно развито чувство за отговорност и винаги се старае да защитава своите братя. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се, че ви беше интересно и забавно да научите повече за тези малки жълти пакостници. Ако видеото ви хареса, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала. Ще се радвам да оставите коментар с вашия любим филм от поредицата. Довиждане и ще се видим в следващото видео.